Здравейте! Значи мисля да започнем серия за уроци за CSS. И значи, да започнем. CSS се използва вече когато знаете HTML. Понеже CSS се използва за стилизиране на HTML страница. Значи, какво е CSS? Значи, пише се по ето значи. CSS. И CSS е съкращението на Cascading Style Sheets. Както вече казах, използва се за стилизиране на HTML елементи там, тагове. Значи сега ще ви покажа едно малко пример, че да добиете представа. Правим си един параграф и някакъв текст слагаме в него. Така. И какво се получава? Имаме някакъв текст. Така. Някакъв в България да живее. Та. Значи, имаме си обикновен параграф, както видяхте няма нищо. Обикновен текст. Значи сега ще сложим CSS. Така, пишем стайл, сега ще го напиша кода, пък по ще ви го обясна. Така, значи тук по този начин заявяваме, че се използва CSS в нашата страница. По този начин пишем style, тип какъв е типа на стила и пишем текст CSS. Тук на това място ще въвеждаме кой елемент ще променяме и какво ще му променяме. Сега пак ще напиша и ще ви го обясня. Код. Сега видим какво се получава. Имаме червен текст. Как става това? Значи, понеже имаме параграф тук. И тук сме задали, че параграфите, нали, пи, параграфите ще имат, нали, тази стойност. Значи, всеки CSS елемент се състои от две основни части. От селектор и от декларация. Значи, селектора ни е всъщност тага, който ще променим. Или елемент, който ще променим. А декларацията е това цялото. Всяка декларация завършва с точка и запетая, а групите от декларации завършват с къдрави скобички. Значи можем да имаме повече от една декларация. Значи тук сме декларирали, че имаме цвят червен. А декларацията пък се състои от атрибут и от стойност. Значи в случая селектора ни е P за параграф, а декларацията ни е, нали, атрибутът color, нали, цвят и стойността на този цвят червен. Значи сега ще напишем още една декларация. Да речем, ще напишем за големина. Ще променим големината. Значи това трябва да го знаете и от HTML. Font size. Пишем 30. И завърша пак с точка и запетая. И ето какво става. Текст се оголемя. Значи. Това ни е втората декларация. Атрибута ни е font size, нали, това е нещо, което ще променяме на елемента p, нали, на параграфа, и стойността е 30. Така, значи, това е, значи, този метод на вкарване на CSS е, нали, има три метода всъщност на вкарване на CSS в нашата страница. Значи това е първия метод. Сега ще ви покажа втория. Значи в този урок няма да покажа много неща, ще ви покажа само трите основни начина. И следващия урок вече един по друг ще направим. Значи втория метод е inline. Т.е. в самия елемент да напишем, нали, CSS стилизирането. Нали. Пишем style тук вътре, равна кавичка и тук пишем вече, нали, декларацията. Нали, color, двоеточие red, и font size пак 30 и затваряме с кавичка. Тук вече синтаксът е малко по-различен, както се ми забелязвате. Значи имаме си пак style, нали, за да кажем, че това ще е CSS равно и всъщност декларациите ги слагаме в кавички вместо в къдрави скобички. Всичко друго си оставя вече също. Значи пак атрибута си ни е color, стойност red,
атрибут стойност. Само да тук са пропуснали на двое точки. Така. И ето сега ще видите, че си работи по същия начин. Така. Това беше втория начин. А третия начин е с външен документ. CSS. Документ. Значи, той се задава от слава се в head секцията на нашата HTML страница и пишем. Той е редко. Link, rel, style sheet type, казваме, че CSS и href. Тук вече пишем място, където се намира нашия външен CSS документ. Значи сега ще ви покажа. Така, значи на мене, аз вече съм си го направил, CSS документа няма абсолютно нищо в него. Но как се прави? Нали? Отварят се нов документ, да речем. Е така. File, Save As и пишем някакво име за документа. Примерно бла бла. Обаче важното е да завърша на точка CSS. Това трябва да е разширението на файл за CSS. Нали? Аз сега няма правя документ, защото аз вече съм си направил. Нали? Няма никакъв смисъл. И ако ви е в отделна папка, да речем, нали, пишете къде е, примерно папка. Папка там някаква наклона черта и нали CSS, къде е две документа вече. На мен, понеже индекса и CSS документа са ми на едно и също място, няма нужда да пиша папки и така нататък. Значи, тук вече сме задали, че се използва външен CSS документ. И ето го нашия външен CSS документ, всъщност, нали, отворен. И какво пишем тук? Пишем си пак параграф. Хубаво е начин да се подрежат и кода, за да не се образуват, нали, плетенци и така нататък. Сега ще ви покажа какво имам предвид всъщност. Color Pass пишем, red. Така. И от сега пак ще се работи. Червен става текст. Значи обаче, ако имате повече... Значи, всъщност така не го разбери. И така. И вижте какво се получава. И не можем да разберем нищо къде. Затова е хубаво да се подреждате кода. И... Значи, начинът е... Ето такъв. Трябва да сега се това. Пишем си пинали за параграф на нов ред. Кадра с кода. И така. Това е много по-прибран. Значи, пишем си пак ето color red. Точка и запетая са задължителни. Винаги. Сега ще ви покажа защо. Значи да речем, че пак имаме font тире size и нали пак 30 там и ето какво става, нали всичко си работи, всичко си бачка. Обаче какво става, ако пропусна тук горе точката и запетаята? Видели как веднага се промени цвета на текста и кода няма да работи, защото надолу това всъщност е текст просто, някакъв текст. Затова винаги си слагате точка и запетая. Значи, ако тук нямаме точка и запетая, не е фатално, защото надолу нямаме вече никакъв код. Кой е? Какво име и го сега пак ще се работи всичко. Обаче все пак си имайте навика да слагате точка и запетая, защото по-нататък може нещо да напишете, да не обърнете внимание, че горе няма точка и запетая, после да се блъскате 5 часа нали, за нищо толкова глупо. Значи, може сега ще ви покажем коментарите как се правят в CSS. Значи, можем примерно да сложим. Може да покажеш нещо, значи как да стилизираме с body секцията. Как да променим първо задния фон на страница. Пишем body. И пишем background. По-нататък по-обстойно ще ви го обясня за background. Сега сами показвам. Качем повече код по-стара, да качем, ще бъде по-добре. Сивко някакво. Ще сложим. Така. Не е тук поста. Значи. Как се правят коментарите? Значи. Наклона черта. Звездичка. И ето тази видите, че той вече почна да си го отцветя надолу кода. И пишем, нали? Тук стилизираме параграфа. И затваряме. Ето така. И значи това нещо естествено няма да ни се покаже в страницата. Това си е за CSS само коментарче. Понеже ако имате повече редове код,
и ви трябва примерно параграф, имате и менюта и какво ли не още. И така е много удобно, нали, да се видите кое какво и така нататък. Значи, така се правят коментарите в CSS. И мисля, че това ще е достатъчно за този урок. По-нататък ще ви покажем за бодито, какво му настилизираме и други стойности имаме за другите елементи и така нататък. Благодаря ви за гледането.